Здравейте хора, днес ще играем на Hungry Shark. 3 игри ще играем. Аз съм първи, после Явор, после Пенчо. Пепи. Не. Що, не искаш ли? Аз искам да играм, само Явор е първи. След него е той. Играйте пак на нещо, да е честно. Не казвам много ще това е честно. Това не е хубаво. Хора, като дам на Явор да е последен, той тръгне да... Хора, навънка снимам. Може да чуете доста снимията. Много съм увеличил звука. Извинете, хора. Сигурно не сте чували нищо. Сега не се чува. Сега си... Хората чуват поне. Маре, ще изгледа акула. Много е голяма. Не знам. Ако купим голямата акула, ще я хвана. Мане, куплеще. Това е кит. Кима, ти го убива, куплеще. Айде. Ами, нали е голяма акула, може да яде всичко. Освен голема. Айде. Хора, Пепи се сърдиш като... Ти тръгваш да ревеш. Да. Аз не рива. Тогава ще се обърна на другата страна. То се обърна. С кръстени ръце. Ей, ще му диш ли? Ще му диш ли? Ей, айде, готвиш! Може всичко готвиш, пък. Да, сама. Невярно, аз не съм умрял. Да. Трябва. Като умря. Да, следвах сама аз. Я ти дам да играш от съдета. Ти само ще гледаш телевизия, а няма да правиш нищо. Освен телевизия, нали ще играя с него? Да, не ще играеш с него. Ще играеш с него. Не, отиди в водата, е. Защо? Мога и на сушата. Малко. Значи никога не е. И ще чакна влезе на епоха 4. В 1 или 3. Или 2. Ладно. Това е косатка. Косатка, мале. Може да е си те. Нали? Ти много ще купил много те. Само ще купил. Нали виждаш? Идам ли? И аз го видях преди ме пее. Ого. Акули. Я са акули. Дай ти повече сила да идеш. Давайте те ядат. Да идат и ти ги идеш. Сега Явор ще играе много и аз. Явор много играе. По една игра. По една игра, Галов. По една игра със всеки, нали? Да, освен ако не стане много дълъг клипа и третия няма да играе. Накрая ще умра. Хора, спасете ме. Да, изядох. Човек, обаче умрях. Не скедваш. Даже съм изплезил език. Хора, колко е дълъг клипа? Добре, 4 минути. Сигурно ще стигне за 2 игри. Още. Не с мас. Ами аз съм тук. Няма ти дам. Няма ти дам 2. Моето. Так, кое? Бързо, решавайте. Аз! Не викай. Няма ли игра? Като толкова си от една игра? Ама ти тръгна да ревеш. Да, тръгна да ревеш. Тук е микрофона. Махни. Той тръгна. Не съм направил така. Направил си. Не съм. Не викай. Аз направих е. Не викам аз направих е така. Голямо работа. Не, така направих. Виж като пумпал.
Хора, може малко да се посмеете тук. Ти не виж като Блейблейд. Като кого? Бля, точи да. Ти виж като нищо. Те прибира играта. А ти си много... мене ли? Да! Не тебе. Ти си много негадален. Ти си. Не ти. Аз. Не знам ли аз. Тя си отидна на брега. Хората ще не знаят как се играе играта. Ти гледа пумпа. Искаш първо? Сега ти да не тук лепи. Пепи? Искаш... Ми какво има от една игра? Аз само един път се сължа! Елата ми тук! Искам да ме изява. Ще пускаме. Не гледаш. Това е йо-йо. Йо-йо? Не гледаш йо-йо? Да. Да, че дай на мен. Чакай само да свърша обещам. Ще ти дам. Що ти дам? Че само... Аз... Опа, извинявай. Нищо. Това изядих. Никога не съм изяждал така. Почти няма го... Умирам от глад. Косатка. Козатка! Какво каза? Козатка. Аз чух колатка. Искам да изям! Изядих я! Козатката. Къде видях малка муха? Къде? Тук. Козатка! Искам да изям! Обих я. Ти интересно. Махни, бе! Не викай. Обичай ми. Много ти взе. Почти нищо не ти е направило па. Умя ли? Не. Така съм аз. Не играеш. Косаш! Диаманти на тук вземи, бе. Аз взех, бе. Много горещи спа. Големи! Тя може да ги изядеш. Добре, и как ще ги я? Тямай тут! Искам да ти ги изядеш. Ето. Ти какво каза? Да, отиви да ги ядеш. Някой ще ти даде носта. Вай! Горещи е телефона! Не пимни го тук. Ох, няма му нищо. Де е йойото? Де? Лежа тук. Не го дръж така, защото тук е микрофона и няма да се чува. Ето, малко. Добре. Дай сега. Много ли ми бе купете? 9 минути. Хора, да очакваме, че Пепи няма да играе 6 минути, защото клипа няма да мога да го кача. Мамен, къде отиваш? Слизам, не сайдвам. Ихи!
Али, падай, бе. Али, бе. А, така, яш малко рибки. Голяма работа. Али, бе. Не, не го дръж така. Добре, бе. Чакай. Уху! Вали, тя ще се риба. Къде хапна нещо. Уха! Така. Ако хванеш холодиш ми го дай. Не. Чакай, пипче, бе, яле. Няма да ми дръпаш така. Чакай малко. Няма тук едно. Оп, чакай. Али, бе. Мръдни. Не мога да хапна. Няма умра, бе, ти пък. Кой ти е казал си? Ама не един път ми дай, че то са. Нали? О, не! Опа. Опа, чакай. Опче. Ой! Уху! Уха! Апа, клипчета. Колко да правиш? Е, тия двете са ти бебетата. Добре. Да. И аз те малко и те да идат, те. Ти не става. Да. Да. Уха! Липка. Али, бе, това нещо грешно стъпа. Знаеш ли какво? Уха! Още веднъж. Отиде надолу. Върни се надолу. Дай нагоре. Към леда. Уха! И какво? И аз големите ли баси заедни? Две големи. Две косатки. Да. Това е постижение сигурно за това. Бе, много пече. Тук не мога да гледам. Аз мога да гледам тук. Върни правиш това. О, мали! Плеща, где е това гуща? Тия големите кули там можеш да ги ядеш. Мале. Ти ще ми ли тапе, ако плеща. Тук ме не малко. Чакай, бе, пачки. Уха, не съм капнал. Ако не Уха! хора, ако някой човек иска... Яко. Ако иска, който изпее... Айде бе! Да играеш след това. Кой? Оха! Пепи! Айде бе! Пепи! Ма няма повече игри, сега той като умре свършваме с клипа. Да. Пет! Яко! Чакай! Ихи! Яко! Еги тия работи как не чакай. Оха, хапнах. Бай! Колко работи има така? Не ги хапна. Бай, много работи, бе. Колеще. Айде, но хапна това, бе. Отка, бе. Да, бе. Трябва вече да умираш, защото няма да можем да качиме клипа. После ще ти дам още една игра да изиграеш, ако само умреш. Добре, чак. Ма не плюс. Ти иди при някакви медузи и умри. Добре, чак. Или при мината се заби. Хора, това ще бъде от нас. Абонирайте се, лекнете клипа. Напишете по един коментар. Споделете с приятели и най-важното гледайте. До скоро!